Правя втори опит да снимам това видео, защото първият не беше достатъчно добър. Имам дума по дума сценарий за това, което искам да кажа и не ме интересува колко хора ще гледат това. Мен ме е страх да разваля собствената си представа за съвършенство. И да се наричаш перфекциониста като символ на престиж в днешно време. О, горкия аз. Всичко, което правя, трябва да е съвършено. Тогава всичко, което си правил е било съвършено? За теб може би, но аз търся повече. Това е поза, не е перфекционизъм. Но има и много по-неприятна страна на перфекционизма, заради която през последните 3-4 месеца непрекъснато търсех идеи, изготвях стратегии, планове. Но колко неща успях да свърша действително? Много малко. Малко, но сигурно с високо качество ще кажеш. Всъщност нищо не съм свършил. С високо качество бяха идеите ми. Но каква е ползата от тях, като са тук, а не пред очите ни? И проблемът на мен и повечето хора, предполагам, които се наричат перфекционисти, е, че ние сме перфекционисти само в главата си. И използваме перфекционизма, за да оправдаем това, че не правим нищо. Въобразяваме си, че се стремим към съвършенство, като търсим идеи, си готвим планове, но никога не сме готови да изпълним нещо. Защото вътрешно знаем, че това, което ще направим, дори няма да е близо до представата ни за съвършенство, която сме изковали в главата си. Но истинският перфекционизъм включва осъзнаването, че съвършенство не можем да постигнем, но можем да постигнем усъвършенстване. И добрите перфекционисти са тези, които правят повече несъвършени опити, с които все пак се приближават към това съвършенство. И затова ми беше безкрайно трудно да направя едно такова съвсем обикновено видео, защото знам, че ще има и по-добра идея. И предпочитах да чакам по-добра идея. Но това значи, че ще има и по-добра идея от по-добрата идея. И като използваш перфекционизма по този начин, никоя идея не вижда бял свят. Врагът не са несъвършените идеи. Врагът не са опитите, не са и провалите. Врагът е страхът, че не искаш да опиташ, за да не развалиш перфектната фантазия за себе си. Бъди здрав и очаквай още несъвършени видеа.